На 18 юли се навършват 177 години от рождението на апостола Васил Левски. Общоградският ритуал, организиран от община Стара Загора, започна с заупокойна молитва в памет на дякон Игнатий, която бе отслужена от храмовото свещеничество на катедрален храм Свети Димитър. Аз, Васил Левски, в Карлово роден, от българска майка юнака сроден, не щях да съм турски и никакъв роб. Същото да гледам и за мили род. Левски, дяконе, скитнико прашен. Левски, дяконе, съднико страшен. Ти премина през огън и ветри. Ти направи през мрака пътека и преброди безброй километри верността да намериш човека. Ти не трябваш и днеска, апостоле. Ти си нужен като хляб, като истина. Официалните лица на ритуала бяха областният управител, председателя на Общински съвет, кметът на община Стара Загора, общински съветници, заместник кметове, представители на институции, граждански и патриотични движения. Кметът поздрави старозагорци с празничния ден, защото на 18 юли 1837 година се е родил най-великият българин и заяви. Той е известен и с мислите си. Той е истински великан в своето разбиране за днешното време. И можем да кажем, че далеч над висотата на сегашните политици, които не могат, сигурен съм, да видят дълбоката мисъл, която той влага във всяка своя дума. Той заключава, че всички граждани трябва да бъдат равни, без значение турчин, българин, че трябва да бъдем единни, за да бъдем равни на другите европейски народи. И той е истински водач на демокрацията, на правата на човека и на всичко това, за което днес се говори, за което се борим. За това трябва да го уважаваме, да бъдем горди, че имаме такъв сънародник, който е надраснал много времето си и който е дал и живота си, и най-милото си, за това днес ние да имаме свободна държава, каквато имаме в момента и да предаваме неговото дело на младите хора, защото има много какво да се научи от Васил Левски. Честит празник! Нека да се гордеем с нашия сънародник, който е намерил смъртта си в името на държавата, да го почитаме и да направим така, че неговото дело да не бъде изоставено. В общоградския ритуал участие взеха и военния духов оркестър с почетен Карул от 2-та Тунджинска механизирана бригада.